входна такса. Бат, сега алкохол съм консумирал много. Така попили, че ме боли главата и имам махнал още. Пах, тая голема. Аз съм шофьор. Аз ще тресна едно малко. Не, моето, аз ще взема и там тия сладките неща. Топа става водка. Това женско пиене или е плиската? Какво вътре? Ако искаш плиска, пи. Това е ракия, Ром ли, май. какво? Ракия. Бат, много ми си пах. Има лед вътре. Аре, идва да гледаш изтрупчени. Готов ли си за гледката? Любо не е в България. Какво си направил, бе, човек? Не. Да фук. Какво си правил, бе, човек? Какво да сме правили? Снимахте ли? Да. Гледаш ли ивент поста? Не. Окей, на две се трябва да затворя. Чупил си машината, гледам. Абе, ти му трябва да си хубавиш, защото ги се сипваш. Нещо изпука. Това за мене си го остава, мен. Това за мене си го остава. Да, за вас. О, дръж. Дай ми чука и дръж. Ама Чак се на... И гледай какво мога. там не е. Дръж ми бират. Аре, Динко, да ти Това се пия на екс, не по-малко. Кила е това? 7. Кое да това? Какво искаш? Това мога да троши. Всичко мога да трошиш. Модерното говоря. Не, чакай, на вратата затвори само. Значи вратите, прозорците и камината трябва да са сервайнат. Значи камината е за мен и батери, другото много чупи. Аре да те видим, дали си мъж. Силно да е. Аре бе, путко. Аре, толкова Давай. ли можеш? Аре бе, толкова ли можеш? О, найс! Аре, стилю. Камина. Това е за мен и за Гери. Това е само за мен и за Гери. Стилюс, ако чукне нещо, ти си носиш отговорност за себе си. Обърни го обратно, ще е по-лесно, брат. Да, с острото. С острото ще е по-добре. Да. Ето си на пръшка драчка в мен. Аре бе, удари бе! Удари де! Сигурно! Сигурно! Ай, тия кумшици си правят. Удри! Здравей ти! Удри! Не стената! Давай! Има още! Има Давай! още! Има Давай, още! давай, това там! Е, това там! Пред тебе, давай! О, давай, давай, давай! Сигурно! Давай! Андре? Не. Стрес на земята мен. Давай още мен! Яко е пробвай. Напред. Давай! Така. Аз съм удри отгоре! О, сега съм аз! Не, аз съм! Ето ви кажа как се прави. Леко изкажи чикен бето, ей! Охо! Искам, човек, искам! Аз искам! Искам аз! Дай! Леко да те прегнеш. Дайте ръцачка. Между другото е това с цяло за вас го започва. Андреа, удари ли ме? Не. Пробвай, много. О, пъй ще да си. Абе, не стената бе! Казах, стените и пота трябва да изсни. Е, това е за вас. Преби си го мен. Шай се. Перо ли е, браво! Найс! Що не казваш, че има награди, бе? Андре, трябва да... Не.
сега замри. Не, аз съм. Чакай, от високо. Беге. Беге да ме пъти. Jesus Christ. Няма да не падне върху тебе. Oh shit. Jesus. Yeah. Тръгва. Да. Ако кашляваме. Не, прах има. Отвори бе! Чакай. Чакай още малко, Дава още два удара. Отдолу има. Леко. Охо, сега гледай. Тръгна. Още веднъж. Някакъв вентилатор включи. Не беше бегат. Тръгна. Не. Това е много здраво. Това е софт мебел. Shit. Още ни даш кафчета. Мяре, ходи с ним. Айде, дай малко. Айде, не беше брейк. Чакай, леко. За малко. Аз се издушим тук. Имаме много шум все пак. Това е здраво, бат. Много здраво. Аре бе, Пешев! Аре бе, Пешев! Пешев, да я малко и натягни. Още падне на главата. Двойно е това, внимай. Удари като мъж да е. Добре. Ела ти! Аре! Не, айде, Динко наред. Не ти ще стръж. Стръж. Без пода. Беги, Андрея. Гледай го изтърваш, това е. Кафето ми. Не сме. Стой малко, стой. Готов ли? Така се прави. Ти не остави нещо за. Има още малко. Това беше време. Добре се пазите. Има. Добре, чао. Тук ли беше? Видеш всичко? Добре, чао. Аре, да ме пишеме, въпреки че Аре, кликни го. Ето, брикади, мога за 5.